Чудотворната икона на Божията майка с младенеца кръстена "Погледни на моето смирение" пристигна на 30 юни в Несебър. Светинята е пропътувала разстоянието от Украйна и за първи път посещава нашата православна страна. Много хора с радост и смирение търпеливо изчакаха появяването на иконата пред портите на Стария град. Сред официалните гости на събитието бяха кмета на община Несебър Николай Димитров, Ели Кирилова, секретар на общината, както и представители на духовенството в Черноморската ни перла. Литийното шествие на иконата започна от портите на Стария Несебър и продължи до църквата Свето Успение Богородично, където тя ще остане 24 часа, след което ще потегли към Варна. Иконата е съвсем нова. Тя е от 19 век, но същевременно извършва много чудеса. Най-важното, храм ще бъде отворен 24 часа. 24 часа тук ще има молитва, отправена към Света Богородица. Тя наистина да погледне на нашето смирение. А иконата точно така се казва: "Погледни на моето смирение". Иконата гостува не случайно в Несебър. На територията на морския град някога са действали 42 църкви, а днес намеренията на общината са да превърнат Несебър в център на религиозния и поклонническия туризъм в България.